Продължаваме, уважаеми зрители, да си говорим за книги и за литература с утрешният ни, първият ни сутрешен гост в нашото студио тази сутрин. Това е доктор Димитър Цолов. Здравей, добро утро. Добро утро и на вашите зрители. Повода да те поканим, първо искам ти благодаря, че толкова рано сутринта се отзова на нашата покана, за да представим новата ти книга, която е всъщност и роман, който се казва «Клиника в средата на нощта». От една интересна колекция или поредица ще бъде свързана с... И колекция, и поредица, все е правилно, да. Да. Клиника в средата на нощта. Към много от нашите зрители, пък и твоите приятели, те познават като и като пияния бард, като човек, който пише и поезия. Сега роман. Как се случи така? Винаги съм казвал, това си ми е моя мисъл такава, която много я харесвам, че... Поезията е като любов от пръв поглед, при която нещата се случват абсолютно на момента, интуитивно, прекрасно и лекичко, докато прозата е онази, как да го кажа, префарцурена госпожица, която трябва да я ухажваш дълго време, за да се случат нещата. И поезията винаги ми е била, колкото и нескромно да звучи, лесна така за писане, защото аз не съм от хората, които искат да налагат някакви кой знае какви внушения. Опитвам се да бъда развлекателен, да бъда просто... Да разсея хората в това тяхното тежко ежедневие, а прозата винаги съм изпитвал любов към, да кажем, тези жанрове, които в момента в българската литература все още мога да кажа, че са си в андърграунда, значи ужасите, нали, така наречения хорър, фентазито, и постепенно по-сериозните ми прозаични опити, да кажем, почнаха към 2005 година, но вече си повярвах за първи път, когато видях обявата за един конкурс за български фентази роман. Мисля, че беше пуснато 2011, но самата там оценка и така нататък стана през 2012 година. И това нещо го написах специално за този конкурс през едно лято. През лятото на 2012, разбира се. Бях в отпуска, бях и на работа, но да кажем, много съм труден от към писане. Стремях се по две... Нали, на компютъра пише по две принтерни страници А4, да, това ми беше нормата на ден и мога да кажа, че работех като професионален писател. Първата ми работа, като стана, нали, е да си направя кафе и да седна за компа да пиша. Съответно, влезе в десетката от финалистите, нали, не спечели нищо, но пък това ми даде увереност, че що ме избрано от стотина произведения, селектиране от жури, което беше издатели, блогъри, нали, активно четящи, да. Значи, повярвах си, свързах се с необходимите хора и задействахме нещата. А необходимите хора са именно Явор Цанев и неговата редакторка Кети Илиева от русенското издателство Гаяна, които са насочени основно към български автори, и то основно в тези жанрове, остро сюжетните, криминална, фантастика, ужаси и така. Малко така, не знам как ще ти прозвучи, но български автори на тема хорър, фентази, има ли много? Предполагам, че основно от това са млади автори, които пишат точно такива в този жанр. Значи има и млади, има и от доаените на фантастика. Примерно един Любчо Николов, Любомир Николов, който, доколкото знам, сега ще представя книга, продължение или пък с типажите на Властелина на пръстените. Нали? Но да кажем, тези, които творят в най-хард, ако мога така да се изразя, жанр, нали, точно ужасите, най-бруталните и така нататък, си е малко затворена ниша, с по-така ограничен контингент от почитатели, по-в андърграунда, сами се разпространяват, както обича да казва рапъра Спенс, СССР, нали, сами сме си разпространители, но пък това на мен никога не ми е било проблем. Аз, честно ти кажа, от музикална и от литературна гледна точка, харесвам това, че съм в андърграунда, че съм под земята, в мазето. Контакта с читатели е абсолютно... очи в очи, разпространявам си, нали, чрез заявки в интернет. Абсолютно всяка заявка, дето се казва, е преживяна по някакъв начин, има послание към този човек, и за мен е просто страхотно това нещо. Не гоня някакви печалби, рейтинги и така нататък. Целта е проекта да се самофинансира. Тоест, това, което съм вкарал в него, да отида за нов литературен проект. Да, ние с теб сме говорили на тази тема. Това наистина... Успяваш ли? Абсолютно. Проблема беше да намеря първоначалния капитал. Но оттам насетне, това е вече втора прозаична книжка, нали, след първата ми пет приключения на Витек Диман, която си я
сам разпространявам. Абсолютно първата успя да намери финансите за тая. Като гледам как върват нещата, тиражът на тая е доста по-бутиков, защото самото издателство няма ресурсите на печатница. Нали? Не може да ти предложи това, което може да ти предложи едно голямо издателство. Да, съответно консумативите са по-скъпички. Бройката е по-бутикова, 200, но от тия 200 могат да се похваля, че вече към една четвърт 50 книжки за една седмица бяха продадени, което просто и то, нали, казвам, от ухо на ухо, от ръка на ръка, по почтата. Ай, това съм супер доволен. Това е чудесно. Няколко думи за самия роман, така като сюжетна нишка. Да не издаваме съвсем всичко. Самия роман е, как да го кажа, абсолютно безсмислена, остро сюжетна история. В смисъл, писана е за забавление, за убиване, ай така, на няколко часа в летния следобед, защото аз го бях писал лятото. Самото действие или там фентази сеттинга, както се казва, да допуснем някакво много далечно бъдеще на нашата планета, примерно, в което вече са настъпили някакви, как да го кажа, и катаклизми, и промени на географската карта, нали, звучи много комерциално, но си е точно така. И в многополюсната общност, тя е съвкупност от градове, държави, заедно съжителстват всякакви такива митологични създания хора, нали, вампири, въркулаци, самодиви и така нататък. От тук насетне вече главният герой е лекар в клиника за митологични създания в един от тия градове и се оказва заплетен в така една кървава история, която ще извади, аз съм го написал и отзад, наяве кървави следи от миналото. Или нещо такова беше. Да, всъщност големите бандити, организации, възможни по-малки фракции, върклаци, вампири, хора, които по нищо не се различават от диви звера и постоянно враждуват за преразпределение на териториите. Някакси как преразпределение на териториите звучи ми като в сегашно време, знаеш, че има хора, които се борят за преразпределение на различни така престъпни територии. Човек още от зората на съществуването, когато се е бил овец, винаги е обичал насилието. Аз много харесвам насилието в литературата. Значи, ще цитирам една книга на Куентин Тарантино, автобиографична. Обичам насилието в киното, аз обичам насилието в литературата. Мога да кажа, че звучи нескромно, но съм се опитал някои от самите описания вътре да бъдат точно кинематографични, като примерно образно представен сценарий на филм. Стремил съм се максимално да има динамика и екшен, но разбира се, не съм избягал от един голям проблем. Така първите хора, които прочетох още на времето, има няколко псевдонаучни такива медицински забежки, които все пак нямаше как да ги пропусна. Това може да бъде малко спънка за редовия читател, но пък те са, честно казано, 0,005% от цялото съдържание. Можете да го прескочат това нещо спокойно, нали, дори да не го разберат като хората. И така. Всъщност, аз зачетох малко преди да влезе тук в студиото, има много, много така интересни, подробни описания на случката. Може би оттам и тази хубава динамика, която си усетил да направиш. Ще го прочетат нашите, тези, които се интересуват, къде могат да те намерят? На страницата във Фейсбук? На страницата на Пияния бар, да, аз оттам си се разпространявам и отделно вече на територията на града съм с така наречената онлайн книжарница при Митко Докторчето. Една чанта с книжки си върви из града и случват се, хора си ме спират, познати, купуват си я и така. Това е. Представяне задължително. Ти всъщност от така няколко книги ги представяш на едно интересно място. Да, в местния си рок-клуб тук във Враца. То така тръгна просто от русенския ми издател, който е писателя Явор Цанев. На него му направихме две промоцийки там в това така наречено рок-мазенце. Там си направих промоцията на първата книжка. Взе, че ми хареса, защото нашата субкултура е такава. Хубава литература, смисъл литература, остро сюжетна, биричка и рок-музика. Това е. Просто не можем да избягаме от тия етикети. Да се представи по-малко по-нестандартен. Всъщност не виждам нищо нестандартно. Това ще е значи, по-свободно. Колко заведения, примерно, така се правят литературни четения, книжарници с кафетерия към нея. Та самото представяне ще бъде, това забравихме да кажем, на 17 декември, сряда. Умишлено съм избрал делничен ден, защото през уикенда просто самия фокус на събитите е насочен към по-други
неща, хората пътуват, може да не са в града. Делничен ден, 18:30, към 19, предполагам, ще почнем. До към 9 ще свършим, да можем да се наспим за другия работен ден. В клуба ще бъде представена книгата. Ти предполагам, че с написването на този роман няма да казвам последната книга, защото едва ли е последната. Разбира се, че не. Имаш някакви идеи, проекти? Значи първото, което е с този човек от Русенското издателство Гаяна и той, който всъщност е отговорен за единственото в момента в България хартиено списание, което се издава 4 пъти в годината, значи на 3 месечия, точно така, списание Дракус. С него задължително по-натам, в смисъл ще работим и по-натам. Имам поне за още едно сборенче с разкази горе-долу с такъв обем. Материал, който пак, ако е живот и здраве, само да сме живи и здрави, мисля пак да го пусна в тази колекция. Освен това, до края на годината, това пак е много важно да го кажем на хората, които се интересуват от такъв тип литература, пак това издателство направи преди около половин година конкурс за разкази на ужаса, вдъхновени от Стивън Кинг. Така се казва конкурса Вдъхновени от краля, в който бяха селектирани около, сега ще излъжа, но мисля, че 25 бяха авторите, значи от пак 100 и няколко, 25 влязоха в този сборник, който би трябвало до края на годината да е вече факт. Като най-интересното беше, че това ми хареса при оценяването. Няма ги тези гласувания по интернет, вотове и не знам си какво, което в България, пък и предполагам и на другите места, е тотално опорочено. Аз не вярвам в гласуването по интернет, евровизии и така нататък. За мен това е абсолютно SMS-и, абсолютна глупост, манипулация. И простотия и манипулация. Тук бяха 4 или 5 души, единият от най-добрите преводачи в момента от английски и основно на Стивън Кинг, Адриан Лазаровски. Тоест хора, които са вътре. Така, двама автори на литература на ужасите, Бранимир Събев и Сибин Майналовски, съответно двамата от това издателство. Тия 5 човека, това беше интересното, трябваше да 3 от тях да кажат да на автор, за да влезе в сборника. И съответно имаше, примерно, Явор Цанев ми е казвал издателя, имаше разкази, вика, които аз съм харесал, но те не влязоха. Обратно, такива, които не съм харесал, влязоха. Това е демокрацията, това е хубавото оценяване. И нескромно мога да кажа, че моя разказ Антикварят взе 5 да, така че просто до края на годината ще има още нещо с мое участие. И така. Това е чудесно. Добре. Аз ти благодаря за този разговор. Надявам се, преди да се разделим, само понеже каза, че книгата се разпространява лично, те било през интернет, било лично очи в очи, като се срещ. Пишеш ли пожелания на всяка? Абсолютно. Като предварително питам хората, защото някои си поръчват, пак звучи нескромно, но имам съм поръчки по 3, по 4 книги, явно някои от тях е за подаръци. Да. И те ми казват, напиши ми една бройка лично за мен, другите ми ги оставя, за да си ги, нали, надпиша. И така. Добре, тази книга, по специално която държа, си е посветила на родителите си. Да, това е първото измачкано издание, което се чете така от ръка на ръка и така. Те ли също са ти така хората, които първи прочитат нещата ти? Съпругата ми е първата, даже посвещението, което е в самата книга е за нея, защото тя ми е най, как да го кажа, верния барометър или там, както се казва, защото по принцип не е кой знае какъв фен на такъв тип литература. При положение, че на нея може да и хареса това нещо, на нея тая книга доста повече и хареса, колкото на мен. Аз и до сега не я взимам на сериозно тази книга, но хората, които я прочетох, казват, е страхотно, но може би точно за това, защото не съм я взел на сериозно, тя се е получила. Гледах на нея като на забавление. Не съм се стремял нещо да, пак казвам, социални внушения, някакви общо човешки ценности. Кръв се лее от първата до последната страница и се чете на един дъх. Това е. Може би, защото ти си забавлял, това забавлява и хората. Благодаря ти още веднъж. Да се надявам, че отново ще имаме поводи да ни гостуваш и все таки хубави. Благодаря. Живи, здрави да сме само. С това се разделяме с теб. Искам ти пожелая един хубав и ползотворен ден. Очакваме сме на следващите гости в нашото студио. Преди това е историческия ни календар.